Здравейте, приятели! За всички съм пожелал трофейни риби през 2018 на дядо Коледа, дядо Мраз и както още го познават. Успех! Днес трябваше да правим анбоксинг на Дайва Морентан 2017-2018, но поради липсата на такава ще направим груп анбоксинг на този голям корекомски тублерон. За всеки лайкнал и зашернал ще има по парче. Тук се пичува, ще направим анбоксинга на макаричката. Малко по-късно, че тук е студено. Телепортирам се и отиваме да го правим. И всичко. Малко анбоксинг на някаква дайва. Асен какво е взел за негов приятел. Опа, морентанче. Няма да видим такова на живо, до сега не се не вижда. Дори самата кутия е яка, бе, човек. Някакъв жесток мат. Тук започва. Най-високия клас на дайва. Резервни шайбички. Отпътване. Книжка. Кълъвчето е барут. Видим и самата от една. Тук си имаш задръжчицата. Супер. Опа. Опа. Морентанчикъв се води модела. Моретан. Бранзино? Не, бранзино. Само Моретан 2017 година. За 2017 и 2018 година модел. Страхотия. Дръжката е уникална. Много яко моделче. Колко пари дойде? 1120 лева. Откъде го взе това? Норд Фишинг. За колко време дойде? 3 дена точно. За 3 дена? Точно за 3 дена. Ами то някакви такива работи. Мазньоч. Много е хубаво, човек. Джапанско. Малко бижу, ултра мега газарик. Какво е числото, не? 5 и 6 към 1. И ще се върти направо, е безтегловно. Като забърза макара. Ма това за морето или? Само за морето. Става и за тука, ама... Предимно за моренци. Предимно за моренци. За гръцките риги. Предимно за гръцките риги. Радва моя собственик на... Едно бижу. Много грамотна работа. Викаш, който може да си го позволи да си взима така. Който може да си го позволи да взима. Това с какви пръчки се балансира? 2,70, 2,90. Колко грама е това? Макарата е 285 грама. Метално тяло, морско изпълнение, макси лагери. Всичките лагери с магнитно масло, дори то на ролката. Абсолютно цялата макара е на 100% защитена. Страшна работа. Бати лачината. И тук има лагери. Как ще нищо общо с артейта? Нищо общо. Много по-хубаво е. Това като го фаниш имаш чувство за здравина. Да. Да, верно е метално цялото, целият корпус, всичко. Всичко е метално. Като за 1100 лева толкова. Като за 1000. А няма ли откъде да се вземе по-ефтино, по-тънки пари? Има. Може да се вземе от Дикитака. Малко по-ефтино, стария модел в момента е по-ефтино. Той е. След някой друг месец ще падне цената. А разликата между стария и новия, знаеш какъв? Ими има древни детайли относно драга на шпулата и по-скоро са козметични забележките. Разликите. Максилт? Максилт е... Това е магнитното масло на всеки един лагер в нея. За да това само дайвите ли го имат? Само дайвите го имат. Това верно усещаш, че въртиш. Страхотно е. Макар че е бърза. Какво число е? 5 и 6 към 1. 95 см обира се един оборот. Точно макара за морето. Екстра. С новата драг система ADT Drag. Каква е тази система? И не знам, някакво съкращение на дайва. Това е измисли си някаква тяхна система. Някаква техна система. Това е основната разлика с предишния модел, който от 2014 година, ако не се лъжи, от 15-та предишния Моретан.
Е, това е от нас. Направихме ревю на тази макаричка, който може да си я позволи, нека си я вземе. Наистина много добро и класно изпълнение за феновете на Дайва. Няма да сгреши. Няма да сгреши. Ударете по един лайк и се абонирайте, ако искате за още. Чао за сега от нас. За лайкналите двама човека парчетата Тоблерон по аконт ли да ви ги пратя?